Карабао Къп спечелена. Висша лига почти... Абе, спечелена. Шампионска лига финалисти сме. Не сте. Но ще бъдем. Имате много поздрави от Мбапе. Така ли? Костастос човек, защо не игра в първия матч? Как да не е играл? Игра? Мислото не го видяхме никакъв. И помислихме, че вече отпрашил към Реал Мадрид. Ще отпраши друг път. Той няма да ходи в Реал Мадрид. Точно така, няма да ходи в Реал Мадрид. Защото може да дойде при нас през лятото. Долу ръцето от Килиан Мбапе, защото ще ви схвърлим от Суперлигата. Ма ние вече напуснахме, бе. И ние напуснахме Суперлигата. Че вие бяхте ли в Суперлигата, бе? Аз бях против. Затова си уволнен. Знам, имате да ми давате едни милиони. Много време отделяте на Тотнам и на Мауриньо. Снимайте нас, защото ние сме финалисти в Шампионска лига. Да не кажа шампиони. По-добре не го казвай, защото няма да е вярно. О, Томас е тука. О, носи ни купа. Слушам тази песен и си мисля, колко много грешки има в нея. Грешки при нас няма, защото защитата ни е стабиларка. Ама и Тимо Вернер ви е стабиларка. Така че не мога да разбера едно нещо. Защо всички се базикат с Тимо Вернер? И аз се чудя защо всички се базика с мен. Явно пропускам нещо. Тимо е страхотен нападател. Просто му трябва малко повече време. И малко повече точност. Няма какво да го мислим. Бием и продължаваме напред, защото гоним дубъл. Какво гоните? Той дед, вие не може да го фанете. Тия пък гонят дубъл. Гонят дубъл. Как да се избазикаме сега и ние с Реал Мадрид, след като паднахме от Билбао? Тейва. Каквото и да стане в Лондон, си остава в Лондон. Ние всяка година си имаме гарантиран финал в Суперлигата. И ние. Супер Ел Класико финал. Абе, пичове, абе, вече няма такъв турнир, бе. Вие не разбрахте ли? Абе, вие ще ми кажете, че няма. Ние сме на финал. Всички зор за тоя финал, а накрая ще паднат от нас. По-скоро от нас. По-скоро не. Вече имаме ясна програма. Сутринта кацаме в Рим, ще се разходим до Колизеума, ще напишем нещо по стените, както направи българския Дейвид Бекъм, благо Джизаса. Ще се разходим на някоя пияца, ще хапнем пица, паста, тирамису, вечерта пък ще разходим на стадиона в Рим. Абе, очаквам една страхотна почивка в Италия. Шансовете са 50 на 50. Момчетата се раздават на тренировки. Матч с матч не си прилича, топка е, всичко може да се случи, излизаме 11, абе защо ме карате да говоря такива глупости, бе, звучим като български отбор. Доколкото помня, Рома паднаха не само от нас, ами и от български отбор. Точно така, паднаха от нас. Чудо голямо, бихте резервите. Така ли? А вас какво, колко пъти ви бихме? Нали за Лига Европа говори, бе, не за някаква лига, дет няма изпадащи. Като Суперлигата, аз съм против нея. Ти си уволнен, бе. Знам, дължите ми 40 милиона. Готибенинг, знам какво да направя, че да бия и да отстраня Арсенал. Много добре знаем, че знаеш какво да направи, за да пада Арсенал. Малко ли парахме с теб? Нали затова те уволнихме? Само да кажа, че ако тръгнете да уволнявате Артета, аз съм на линия. Дед се вика, още не съм си напуснал квартирата в Лондон. Мога да направя треба от лондонски отбори. The Special One of London. Не звучи ли идея? Днес, утре и в четвъртък са полуфиналите в Шампионска лига и в Лига Европа. Какви са вашите прогнози, как ще завършат тези матчове и кои два отбора ще се класират на финал в двата турнира? Пишете смело долу в коментарите. Ако скетчът ви е харесал, вдигнете един палец нагоре и канете приятели в нашия отбор, за да може преди европейското да чукнем 20 000 човека. Влезте в отборите ни във Facebook, Instagram и TikTok. Аз съм Боби, не мога без футбол. Знам, че вие сте така, за това. До следващия път.